Добре дошли в поредния епизод на Учениците питат, училищния подкаст на Основно училище Стефан Караджа. Днес ще си говорим за една от най-важните и интересни теми, а именно свободата. С мен днес са Галатея Стоянова, Елис Юмерова, Маомир Георгиев, Павел Димитров, Светомира Панайотова и Яна Ангелова. Какво се сещате, когато чуете думата свобода? Думата свобода означава да бъдем свободни, да имаме право да си избираме какво да правим и никой да ни заповядва. Добре, другите? Аз по-скоро се сещам, ми изниква като картинка на един народ, който е свободен, има права и да. За какво право се борите или бихте се борили в бъдеще? Право да си изказваме мнението. Добре. Аз бих искала да имам правото да живея в това общество, без никой да съди това, всъщност, което правя, нали, като той е под някакви мерки. Супер. Точно какво ти казахте, че искате да ви се чува мнението, нали така? Да се изслушваме. Добре, какво разбирате вие под свобода на словото? Под свобода на словото разбирам, освен вече казаното да си изказваме мнението, всъщност да имаме право на... да си изказваме мнението и да имаме право да кажем ние какво мислим за даден въпрос и всъщност и нашето мнение също да бъде използвано, уважавано в дадения случай. Да. Или да го казваме без да имаме някакво наказание. Примерно, ако кажеш нещо и на някой не му хареса, да не тръгне и да те наказва, да върши твоята гледна точка. Да имаме искрено... искрено мнение да мълчи. Според вас може ли да сме свободни, ако хората около нас не са свободни? Според мен не, защото всички трябва да са свободни. Добре. Според мен не можем също да бъдем свободни, както мисли Павчо, тъй като когато просто един човек не е свободен, да кажем, искам да бъдем приятели с него или искам да направим нещо, а този втори човек няма право да го прави, всъщност ние също не можем да си изпълним искането, затова трудно би станало възможно единият да бъде свободен, другия не и да правим, примерно, не точно каквото искаме, а каквото сме си намислим. Това ще да кажа като на Яна. Също няма как да стане, защото лично за мен всички трябва да сме равни. Да сме свободни. Маомире? Аз мисля също като на Яна. Буквално това ще да кажа. Според мен, освен примера, който даде Яна, също не може ние да сме свободни, ако другите около нас не са, защото все пак ние сме в една държава, в един град. И би трябвало всичко да е еднакво за всеки. Както за нас. Примерно в Варна имат повече права, отколкото в Добрич. Не сме някои по-специални. Да. А искате ли да дам пример как може да си свободен, когато другите не са свободни? С едно име, което всички сме чували. Васил Левски. Свободен в една несвободна държава, в едно общество, в което никой не е свободен. Той какво си е мечтал? Да освободи България, да се освободи. Това му е каква свобода има той? Свобода на какво? На мисълта. Свобода на мисълта. Ето така може да бъдем свободни, ако хората около нас не са свободни. Когато нашата мисъл е свободна и когато чрез нашата свобода се опитваме да имаме въздействаме. Точно така. Що трябва да сме свободни според вас? За да можем да живеем според собствените си ценности и стремежи. Добре, другите как мислите? Подобно на това, което каза Тея, когато сме свободни, защо трябва да сме свободни, за да можем да направим това, което спрямо сме си набелязали като чел за нашия живот и да изпълняваме тези неща, които за нас са важни. Добре. Според мен трябва да сме свободни, защото можем да обикаляме и страните, да виждаме нови неща, а не само как хората умират и битки. Добре. Знаете, снимаме този епизод в навечерието на националния празник. Трябва да обясните този празник на някой ваш приятел с няколко думи. Какво бихте му казали? Според мен празника 3 март може да се обясни на някой, като казвам, че на този празник почитаме делата, които са направили много революционери. И всъщност на този празник ние ги почитаме и всъщност отбелязваме
с тържества, те са направили много за България и са искали да я освободят, тъй като на никой не му се живее в несвободна държава. Да. Според мен бих казала, че това е много важен празник за България, защото все пак на този ден България се е освободила турското робство. Аз бих казал на моя приятел, че трябва да почитаме много революционери хора, които са направили толкова много за България и че сме се освободили от турското робство. И затова според мен трябва да приемем този ден само като почивен и трябва да помислим за всички тези неща. Как можем да почетем този празник? Според мен може да го почетем като отидем на някои паметници или на връх Шипка и поднесем едно цвете в памет на тези хора, които са се борили за свободата и не само на България. Добре. Според мен, както Цветето каза, освен да поднесем букет, можем също да учим на някой паметник, можем също, както се казва, да се потопим в историята на България, да разберем какво са някои хора, защото не са. Честно казвам, тези дори не знаят какво се прави на този празник и може да пълно да се потопим в историята, да направим нещо, което да покаже, че ние почитаме тези революционери, тези хора, които са се борили за нас и за нашата свобода. Това всъщност, както Яни каза, може да се потопим в историята, като почетем, примерно, на телефона си вместо да играем на някакви игри, може да почетем нещо за даден. Дадена личност. Реално ти даде и пример с телефона, но освен да проверим на телефона, може и да отидем в някой исторически музей. Според мен аз бих отишъл на църква да запалим свещ да спомним да почетем хората, които са направили това за България. Ами, както каза Маомир, аз според мен че трябва да даваме почет на хората, които са отдали живота си заради нас, ние да сме свободни и да имаме право на избор какво да правим. Какво застрашава свободата ни днес? Според мен до една степен са виновни хората, защото ние се караме и не сме единодушни. Добре, добите какво мисля? Както каза Галатея, според мен са виновни хората, защото повечето хора се бият и не пука за България. Според мен пак са виновни хората, но по-скоро, че в днешно време не са толкова готови на това, което преди са били готови. Добре. Други мнения? Може би всякакви нелогични проблеми, особено свързани с политиката на днешно време. Какво бихте ме приемане за свободата, която аз не успях да там аз? Вие какво бихте направили, за да защитите своята родина? Това е един труден въпрос, защото нашата родина в момента се намира в една много сложна ситуация. Както знаете, съвсем близо до нас се водят реални бойни действия, които се надявам да не стигнат до нашата територия. Но ако се наложи, бих направил всичко, което зависи от мен, за да защитя родината си, дори и в прекия смисъл на думата. Според вас, ние днес имаме ли възможност за такива герои? Като тези от миналото? Да. Ами геройството днес е малко по-различно, защото за щастие живеем в свободна държава и нямаме нужда от герои от типа на Левски, Ботев, Раковски, които да събуждат хората и да ги карат да се борят за своята свобода. Но днес имаме герои, които са направили някакво добро нещо. Примерно герои като пожарникарите, които могат да спасят някой човек от голям пожар.
като полицаите, които могат да прекратят някакво голямо престъпление или да разкрият виновника за него, като хората, които са ни накарали дори да се усмихнем. Ако има някой, който ни е накарал да се усмихнем в тежък ден, това е нашия герой за деня. Технологиите по някакъв начин вредят ли на свободата? Което ако използваме по правилния начин, както в момента правим с тази наша мини дискусия, няма как да пречат на нашата свобода. Вас правилно ли да пазим и да пазим нашата свобода, но пък да не зачитаме чуждата и да мислим само за нас, какво на нас ще ни бъде най-добре? Нашата свобода. Свободата е нещо, което трябва да всеки индивидуално да пази. Ние не можем да пазим чуждата свобода. Ние можем да се съобразим с нея, да не я нарушаваме, но не можем да я пазим. Свободата е нещо, което всеки един човек трябва да го приема като борба, като нещо, за което се бори всеки ден. В момента, в който почнем да си мислим, че свободата е даденост, тя ще изчезне. Господине, според вас, има ли как България пак да стане несвободна държава? Надявам се, че няма. Ценно от свободата и както знаете, във всеки наш контакт, във всяка една среща наша се опитвам да ви покажа това. Дали ще ви го казвам с думички, дали с действия, но винаги свободата е най-важното, за което трябва да се борим. Господине, според вас, как е по-добре да постъпим? С говорене или веднага с бой? Винаги разговорът трябва да е водещ във всеки един конфликт, независимо дали ще бъде някакъв по-малък конфликт или някакъв огромен конфликт. Последен въпрос. Според вас, кое е най-специалното и всъщност най-свързващото място или най-свързващ паметник, който можем да посетим, свързан с свобода и... Ами за мен мястото на свободата в България е един изключително красив град, Велико Търново. Колкото и да е абстрактно това понятие, смисъл този град да е част от нашата представа за свобода, само се замислете. Там се намира храм Свети 40 мъченици, където се пазят надписите на хановете Крум и Омуртаг. Там са надписите на Иван Асен II, там е гроба на цар Калоян. Там в Третото българско царство цар Фердинанд произнася независимостта, манифеста за независимостта. Няма нещо, което да не се е случило в този град. И ако има град, който или място, което да бъде символ на нашата свобода, за мен това е Велико Търново. Значи това е най-свързващо място с понятието свобода за вас. За мен лично да. А Шипка? Или... Шипка вече е венеца на свободата. Там е мястото, където българите показаха, че заслужават да бъдат свободни и че тяхната свобода, както се казва, ще зависи само единствено от тях. Господине, според вас, българите заслужават ли да бъдат свободни? Свободата е като хляба. Всеки ден се замесва, изпича и изяжда. Свободата трябва всеки ден да е прясна, топла, сладка, достатъчна, за да я споделиш с други. Не яще огриски, не яще вчерашен хляб, не яще подарен хляб. Сами си замесвайте и изпичайте хляба, за да го имате, за да не го просите. Засяда на гърлото вчерашния хляб, подарения хляб. Хляб наш, но сущ ни, дай си го само. Довиждане и до следващия път! Довиждане!